Франция се нуждае от квоти за емигранти. Това обяви кандидатът на десницата за президент на страната Франсуа Фион преди посещение в егоисточния граничен град Мантон. Имиграцията и сигурността са основните въпроси в кампанията за президентските избори през април и май. Виждаме влушаване на ситуацията през последните 5 години. Имаме близо 6 милиона безработни, близо 9 милиона души, които живеят в бедност и разчитат на социални помощи. Имаме ръст на иммиграционните потоци заради ситуацията в Африка и в Близкият изток. Предлагам да приемем същата система като Канада. Тя работи перфектно. Квоти за иммигранти, е решението за които ще взема парламентът. Фион иска също да не се дават социални помощи на мигранти, които живеят легално във Франция по-малко от две години. 280 000 беженци и мигранти са престигнали в Германия през 2016 година, съобщи федералният министр на вътрешните работи Томас Демезиер. Страната е приела далеч по-малко чужденци в сравнение с 2015 година, когато престигнаха рекордните 890 000 души. Резкия спад на новопристигналите се дължи на затворените мигрантски коридори на Балканите през март и на сключенето между Европейския съюз и Турция споразумение за връщане на мигранти и спирането им още в Егейско море и Турция. Много от пристигналите през 2015 година мигранти в Германия са подали документи за убежище през миналата година. Изнесените от ведомството данни показват, че през 2016 година властите са получили 745 545 молби за убежище в сравнение с 268 869 през 2015 година.